Здравейте отново! Както обещах, ще направим опит да наподобим и тази текстура, която е горе в знамето бяло, зелено, червено. Както споменах, тя е генерирана в друг софтуер и няма да я наподобим едно към едно, но все пак ще се опитаме. Моята идея, всъщност имам две идеи. Едната е да използваме техника, която правихме вчера, да си намерим подходяща четка за Photoshop, чрез която да направим това нещо. Ако потърсим из интернет, ще видите, че има такива четки. Ето такива, например. В случая няма да тегля, най-вероятно ще ми иска и някаква регистрация, но ако си поровите из интернет, ще си намерите подходяща четка, с която да реализирате нещо подобно. Аз ще направя на втория вариант с това да използвам това картинка като текстура. В случая се досещам, че такива гънки съм виждал по повърхността на водата. Пиша повърхност на водата и избирам една от картинките, в случая е първата възможна, нищо, че има воден знак по нея. Ние ще използваме като текстура само от блясъци, така че предполагам, че това ще ни свърши работа. Ето, взимам тази картинка, записвам си я някъде и след това я отварям в Photoshop. Така, първото нещо, което трябва да направя, е да видя дали тази картинка има достатъчно резолюция, защото ще използвам в плакат, в който се изисква доста високо качество. И тя, ако е с ниско качество, така или иначе ще стане доста грозно. Затова проверявам нейното качество. Може още докато я търсите в интернет да си търсите само картинки с високо качество. Не е много ниска, но въпреки това ще увелича резолюцията, да речем двойно. Това не, че ще ми направи картинката по-красива, но все пак при бъдещата обработка ще имам достатъчно пиксели, които да обработвам. Разбира се, мога да приложа някакви филтри, примерно Unsharp, с което да я направя по-остра. Виждате разликата, защото на мен ще ми трябват самите отблясъци. И също така мога да приложа някакви цветови корекции. В случая ще вдигна контраста, много тъмното ще го направя тъмно, бялото, светлото по-светло, средните тонове, зависимост какво искам да остане от тях. Да речем, че това ще ми наподоби тази текстура, която имам там. Как да си отделя само тази текстура и след това как да я подсвета в съответно бяло, зелено, червено. За отделянето има различни варианти. Естествено, сигурно първото, което се сещате, че може да използвате някоя селекция и да селектирате даден цвят до някаква степен. Това е вариант, но не е най-добрия, защото ще се селектират и различни пиксели, които са някъде по средата, къде е по-малко, къде е повече, което не винаги е най-добрият вариант. Аз ще ви предложа по-добър вариант. Това е така наречените blendings. Вие ги използвате, когато ето тук, когато имате няколко слоя да се насложат един спрямо друг. Първо, за да ги използвам, трябва този слой да го отключа, тъй като той е от JPEG картинка, който е по подразбиране заключен. Това може да го направите по няколко начина, или с десен Layer for Background, Layer for Background от също тук, или просто с дабл клик върху Layer. Той ви предлага да му сложите ново име и виждате, че той вече не е заключен и може да боравите с него, както намерите за добре. Второ, тези blendings, които знаете, различните начини за застъпване на слоевете един върху друг, но аз ще използвам нещо по-различно. С десен бутон върху слоя, когато натиснете, има Blending Options, в което освен тези наличните,
има опции на самия слой. Тук виждате какъв е, нали, тези същите блендинг, които ги има там, но тук има и няколко други настройки. Ние ще използваме ето тези долу, при които мога да кажа кой цвят, тъмните стойности, да стават прозрачни или пък обратното, светлите да стават прозрачни. Виждате. Много добра опция има, тъй като обаче ако увелича, ще видите, че то или е прозрачно, или не е. На нас ни трябва някакъв междинен вариант. Тук има трик, просто трябва да се задържи бутона Alt и когато дърпате тези плъзгачи, виждате, той се разделя на две отделни части и така взима от до, като тази част, която е по средата, става полупрозрачна. Така мога плавно да задържа част от детайла, без да стане толкова рязко преминаването от видимо към невидимо. След като си харесам коя част от изображението ще остане, примерно искам ето така да остане, нека да има малко и полутонове, не знам до каква степен, нека нещо такова да бъде. Следващата стъпка е искам това цялото да го отцвета в бяло. Защо в бяло? Ами защото след това ще приложа цветови корекции върху него и искам да бъде равномерно навсякъде. Отцветяването може да стане по различни начини. Аз използвам един сравнително популярен начин с Color Overlay. Да, виждате, Color Overlay ми засища цялата картинка. Защо е така? Защото всъщност това е блендинг, който се прилага върху целия JPEG. Как мога да взема тези пиксели, без да има този блендинг? Ами тук пак има лек трик, тъй като няма някакво растеризиране на самия блендинг. Трябва да си направите един празен слой, да ги маркирате двата слоя едновременно и да ги обедините отново в един слой. Така вече имате слой с пикселите без този блендинг. Сега ако приложа Color Overlay, ще видите, че ще приложа върху пикселите, които са в този слой, а не върху целия слой, както беше преди малко с блендинг. Така, аз ще го направя бяло. Да. И сега вече мога отново, тук вече когато е ефект или layer style, както е редно се каже, може да бъде растеризиран, т.е. отново да бъдат това пиксели. Ще добавя един цветен син фон, за да виждаме резултата. Ето това е резултата, който не знам до каква степен, но по някакъв начин наподобява това, което е отзад. Да, някой ще каже как ще го направим така извито, да изглежда като огънато сферично, как ще го отцветим. Аз предлагам една малко по-интересна техника, да използваме така наречените Smart Objects. Какво представляват те? Ами, хайде преди да го трансформирам, ще преобразувам този слой в Smart Object. Каква ми е идеята? Идеята е, че така ще запазя оригинала и всички трансформации, които правя върху този слой за бъдеще, ще могат да бъдат редактирани, за да постигнем крайната цел, каквато гоним. Предимството на този Smart Object, хайде да направя преди това едно копие и да направим един Smart Object. Предимствата на този Smart Object е, че запазва качеството си. Ето ако тези два слоя ги намаля много,
И след това ги погледна, те ще са абсолютно еднакви. Нека да ги разделя, за да виждате. Те ще са еднакви, но ако поради някаква причина започна да ги трансформирам, както след малко ще ги правя, и след това реша, че тези два слоя ще ги увелича отново големи, ще видите, че този, който е Smart Object, си е запазил резолюцията, а този, който е растеризиран, при намаляването си е загубил качеството. И точно заради това превърнах този моя в Smart Object. Така, този може да го използваме. Сега, как ще го огъним? Първата част, как да го огъним в тази форма сферично? Най-простото е чрез Transform. Edit Transform, Free Transform или Ctrl-T. Тук има едно бутонче, което е между Free Transform и Wrap Modes, който позволява да огъвате вашия обект по начин, по който на вас ви харесва. Така, аз ще го огъна, дори преди да го огъна, ще го трансформирам свободно, за да е поне да приеме леко формата, която е по диагонал. Така, за да не си играя да го огъвам прекалено много там. Ще го направя нещо такова. И сега ще му задам отново Ctrl-T и с Wrap инструмента ще започна да го огъвам вече по-сферично. Ще го направя да завършва наравно. Гледнем пак. Тук завършва хоризонтално, тук върви. Там няма значение как е. Добре, значи тук е хоризонтално, тук върви горе-долу. Така, горе се стеснява. Някакси, ето, така. Така, и вече тук зависи колко искаме да изкривим този. Това е по-право. Ето така някакси. Така, след като сме готови, потвърждаваме с натискане на Enter или просто с Double клик или натискане на Enter. Имаме постигната формата. Сега трябва да направим и самото оцветяване. За оцветяването мога да го направя и вътре в Smart Object, но аз ще използвам така наречените Adjustment Layer и ще сложа Solid Color. Така ще добавя цвят към долния слой. Виждате обаче, че той се прилага върху целия слой. Мога да използвам маска, която да кажа къде да се приложи, но то пак ще захване долния слой. Затова ще използвам така наречения Clipping Mask. Така този слой ще се прилага само там, където го има и долния слой. Червеният цвят е отдолу, така че мога с четка и с гума, в случая с гума, да покажа на този слой къде тази маска къде да влияе. Мога да го направя да оставя само червения цвят евентуално или както преценя. Сега ще направя дубликат на този слой същия или пък просто ще добавя нов Adjustment Layer. Отново Solid. Този път ще направя зелен цвят. Отново трябва да е Clipping, той се стана автоматично и отново в маската ще окажа къде и как да влияе. Ето тук мога с четка да добавя червено, примерно. В зеленото
зелено. Така, виждате крайният резултат, който не е абсолютно същия, но наподобява. Ако искаме, можем да добавим втори слой, който да му приложим някакъв blur. Не знам колко е добра идея. Също така, ако решим, че тази мрежа е твърде рядка или твърде гъста, да може да влезем в Smart Object и да добавим нов layer. Примерно ще направя дубликат на този. Ще го изместя. Той ще стане, или пък ще го трансформирам, за да стане по-интересно. Когато изляза от Smart Object, ще видите, че всичките трансформации и цветови корекции, които съм си направил върху този Smart Object, ще са повлияни вече върху него. И това е хубавото, че ако реша и коригирам по някакъв начин, примерно в случая ще направя мрежата по-рядка. И изляза. Ще видите, че тук мрежата ще стане по-рядка. Така може, естествено с подбор на подходяща текстура, да наподобите каквото сметнете за добре. И от тук нататък вече си взимате този обект и си го вкарвате в плаката, който вече сте си подредили. По същия начин може да използвате и тази текстура, която е тук отзад. Просто няма да я отцветявате в бяло, зелено, червено, а ще я отцветите в по-тъмно синьо. Clipping Mask, за да я приложим на и евентуално може да приложите малко Blur върху самия Smart Object по-добре, а не върху ефекта. Ето така. И при подходяща трансформация да наподобите тази текстура, която е отзад. Това е от мен. Успех с работата!